Ето и 5 от ролите на съпругата според Библията. Какво всъщност казва Библията за ролята на съпругата? Моля, останете до края и ще се изненадате, скъпи съпруги. Нека разкрием силните и красиви роли, които Бог е предвидил за съпругите ни. Първа роля е на помощница и поддръжница. Писано е в Битие 2 глава стих 18. И Господ Бог каза: не е добре за човека да бъде сам. Ще му създам подходящ помощник. Бог създаде жената като помощник на мъжа, но не по-маловажен начин, а като важен партньор. В брака съпругата е тази, която укрепва и подкрепя съпруга си, като го насърчава да бъде най-добрата версия на себе си. Втората роля на жената е да има страхопочитание към мъжът си. В Ефесяни глава 5 стих 33. Библията казва: нека всеки един от вас да люби своята жена както себе си, а жената да се бои от мъжа си. Това не означава сляпо да се страхува, а да се подчинява и да показва почит, дълбока обич и грижа. Скъпи съпруги, моля ви, обичайте дълбоко съпругът си и го уважавайте, като крал, и ще видите как връзката ви процъфтява. Трета роля е на управител на домакинството. В Притчи глава 31, стих 27 се казва: добре да внимава в управлението на дома си и хляб на леност да не яде. Виждаме идеалната съпруга, която е усърдна в управлението на домакинството си, като се грижи както за физическите, така и за емоционалните нужди на семейството си. Това не означава да правите всичко сами, а да бъдете мъдри в поддържането и създаването на процъфтяваща домашна среда. Четвъртата е насърчаване на духовното израстване. В Притчи глава 31 стих 30 се казва: красотата е измамна и хубостта е суета, но жена, която се бои от Господа, тя ще бъде похвалена. Съпругата е призвана да бъде духовен насърчител. Това означава да води чрез пример, да се моли заедно и да насърчава духовното израстване на съпруга си. Добродетелната съпруга е жената, която укрепва дома си духовно. Петата роля е на майка за децата. Писано е в Тит 2 глава стих 4 до 5. За да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си, да са разбрани, целомъдрени, да работят по домовете си, да са благи, подчинени на мъжете си, за да не се хули Божието Слово. Съпругите, които са майки, имат свещената роля да отглеждат, учат и напътстват децата си по пътя към Господа. В Притчи глава 22 стих 6 се казва: възпитавай детето в пътя, по който трябва да върви, и няма да се отклони от него дори когато остарее.